И вести от чужбина. Турската армия нанесе нови въздушни удари по контролирани от кюрдите райони в северна Сирия. Поразени са били 15 обекта, сред които военна база, бомбоубежища и складове. Външните министри на Съединените щати и Турция са провели разговор, след като американските сили в Сирия свалиха турски дрон по-рано тази седмица. Вашингтон заяви, че дронът се е приближил твърде много до наземните сили в Сирия. По време на разговора между съюзниците от НАТО, турският външен министър Хакан Фидан коментира, че Анкара ще продължи да атакува кюрдски групи.